Майя, разкажи ни, моля те, какво е отложно клампиране и може ли отложното клампиране да се съчетае с вземане на стволови клетки при раждане? Отложеното клампиране е един много щукотлив въпрос, който по някой път засяга майките, които са чували за това нещо, а по някой път не, защото може дори да не са го чули. Но идеята, според нас, на отложеното клампиране е всъщност първия допир на майката с бебето. Т.е. когато бебето се роди, да се сложи на гърдите на майката, за да може да се усетят. Някои майки искат 1-2 минути, което принципно е окей, други искат по 15-20 минути, 1 час или докато спре пъпната връв да пулсира. А тя няма как да спре да пулсира, защото докато са свързани бебето и плацентата, има кръв, която циркулира между бебето и плацентата и винаги ще има едни съвсем леки пулсации на пъпната връв. Но когато и бебето, и плацентата, и пъпната връв са извън тялото на майката, кръвта, която е в пъпната връв, започва да се съсирва, защото реално тя вече е извън нормалната си среда. Принципно, отложеното клампиране с стволови клетки може да се съчетае, ако е до минута, не повече, именно заради тези сираци, които казах, че се образуват и съответно пречат на извличането на стволови клетки. Отложеното клампиране едва ли дава и по медицински показатели, които ние сме събрали до момента, не дава много или почти нищо не дава на детето, ако то стои на пъпната връв. Може да стане така, че да се покачи хемоглобина и билирубина, т.е. да изкара малко по-тежка жълтеница след раждането, ако е стояло по-дълго на пъпната връв. Иначе тези клетки, тази кръв, която са в пъпната връв и това отложено клампиране, няма да помогнат на детето, ако има някакъв проблем по време на раждането. Тоест, клетките могат да се ползват в бъдеще, които са биологичен отпадък и ние ги съхраняваме. А тези клетки, които някои от майките твърдят, че отиват в бебето и ние сме ужасни хора, които ги взимаме, те, ако има генетично заболяване, няма да оправят детето. Със сигурност. Защото и самите клетки ще носят това генетично заболяване. Отложеното клампиране е въпрос на вътрешно усещане на жената. Аз така винаги казвам, когато говоря с родителите, защото това, ако иска жената, може да се осъществи. И ако медицинското й състояние го позволява. Тоест, ако по време на раждането има някакъв проблем, повярвайте ми, никой лекар няма да седи да чака 15 минути, отложено клампиране и така нататък.